Как се роди тази идея? Ми, тя се роди с смъртта на самия певец, общо взето. Това ни миналия петък почина BMX. Това ни вдъхнови да го изобразим, за да се помни. Да, решим да го увековечим на стена в нашия град, на видимо място. И благодарим на собствениците на тази къща, които ни разрешиха да го илюстрираме. Какво е за вас DMX? Защо DMX заслужава тази чест? Енергията му, когато пее, ме вдъхновява да бъда по-енергичен, той е една цяла легенда, която заслужава просто да бъде нарисуван. За едно много голямо поколение, може би от моето, надолу и нагоре, хората го знаят, обичат го и това, че сме на другия край на света, по някакъв начин накара и ни да сме част от тази трагедия. Какво е и за теб DMX? И според теб DMX ще се слуша ли след 20, след 50 години? Ами, силно се надявам да се слуша, тъй като в момента няма много такива изпълнители като качество, лично за мен. Това си е мое мнение. Надявам се да се слуша. Не мога да кажа, че съм най-големия му фен, но със сигурност заслужава да се вложи тази енергия и да се увековечи, защото заслужава. В смисъл, той си е един от легендите, честно казвам. Един от иконите, да. Има ли такива рапъри в наши дни като него, в световен мащаб? В България определено няма. България има и в България, но той е много сериозна икона, която е повлияла на рапа изцяло в световен мащаб. И не знам, има и други, но той, заради това, че се учиди по-рано от другите, и ние по някакъв начин се тъжим тук на другия край, пак да кажа, на света. И решихме да се го имаме тук като стенопис. Предполагам, че и собственика на къщата е фен на DMX. Абсолютно, абсолютно. Да. Тези като чу идеята и по-скоро жена му предложи да се нарисува. Аз се поразрових в интернет и открих, че Добрич е четвъртия град в света за тази седмица, където се случва нещо такова. Един ресторант в Бронкс, квартала на Нью-Йорк. Квартала, където е израснал и починал DMX, Лондон е една къща и Копенхаген. И сега е в Добрич на центъра, да. Супер, че сме на четвърто място. Не, те още хора ще се включат, ама не са излезли още сигурно снимки. В момента 100% още някой го рисува някъде. Но все пак ето, че в Добрич има такива артисти и инициатори, каквито има в Лондон и Нью-Йорк. Еми, случват се. Борим се да се случват някакви работи тук, като цяло. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.